everywhere, however you feel. Whatever you do, this is the time. Здравейте, вече сме в Петрич. Здравейте! Нося подаръци от Кока-Кола. Вече сме в град Русе. Ще седнем с тях на масата. Здравейте, този път сме в София. Добър ден! Мерси! Вече сме в Варна, любимия ми град. Основното е патица с два вида ориз. Намираме се вече в Духопол. Отиваме да ги изненадаме. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Това е за вас, като по-тежкото. Благодаря! Благодаря! Печелившата. Благодаря! Здравейте! И тук отвънка. Ето ни в София. Ево! Изненада ли? Здравейте! И е време да сготвим нещо вкусно. Водорасли лакаме с един цитрусов дресинг ще направим. Whatever you do, this is the time. Just take a chance to be happy. Както казахме, това е пиле с качамак. Стара българска рецепта, която я поднасяме с Кока-Кола и приятели. Ето ги, ще седнем с тях на масата. Браво, готова. Може ли? Както се казва, айде сега. Храната е по-вкусна с Кока-Кола. Ето за вашата трапеза агнешко и студена Кока-Кола. Ето храната е по-вкусна с Кока-Кола. Гледай. Значи първо за кметиците. Хайде бе хора бе! Истина леда за колата! Добре дошли!